така, здравейте хора! Ще предаваме още един епизод. На този път ще бъде Ninja Fruit Ninja Free. Играта е интересна и е достъпна, но е малко голяма. Сега влизаме. Изчакваме малко. Ето го. Сега ще играем класик, за да ви покажа как точно се играе. Вие сигурно знаете, то е лесно. Тук трябва да режете плодове, да внимавате от бомбите, понякога се хващат в капани и така нататък. Аз съм се хващате в капани. Понякога се хващате в капани и така нататък. Ох, ще сгреших. Аз да си играя с Хеклих майче вчера или ония ден. Не! Малко остана. Добре. Така, комбо. Това е много яко нещо сега в момента, което видяхме. Уга! Ами гад, да. От 77 този път не бях подготвен за такова предизвикателство. Ще играем още два пъти и в следващия епизод ще ви покажа колко точно трябва да... Не точно. В следващия епизод ще ви покажа как ще гледате как аз играя и бележите нови рекорди. Ще се постарая да направя максимално впечатление и мисля, че ще ви хареса. За сега нямам нито една грешка, това е добре. О, супер. Така. Ух, малко. Опа. Ето затова тази бомба не трябва да я докосвате, иначе умирате. О, също съм трето ниво. Така. Сега ще играем аркад игри. Последно. Или всъщност аз ще ви покажа Денс игри. Тук трябва бързо да хващате. Възможно по-дълго. Колкото можете толкова да хванете. Тук за минута и 30 секунди трябва да хванете възможно много повече плодове, за да можете да спечелите. О! Имам само 36 секунди, вече дори по-малко.
Не отстана много. И 197 е постижението ми. Хубавото е. И сега 197. Пък другия път може и повече. Добре, надявам се да ви е харесал епизода. Мисля, че ще ви е харесал. И довиждане, ще се видим следващия път. Надявам се и довиждане.